Да ви попитам, защо сте тук тази вечер? Днес сме тук, за да поискаме работещи институции. Институции, Министерски съвет, Народно събрание да работят, защото ние се разграничаваме от тези искания в момента, правителството момента да продаде оставка. Това ще доведе до анархия и дестабилизация на държавата. Искаме работещи институции в определен срок от време, за да направят нужните промени в избирателното законодателство. Няма ли тези нужни промени, ние ще се върнем пак на старото положение. Нищо няма да се промени. И какво правиме? Избори до дупка и нищо. Само едно и също и обслужваме пак същите, които са там. Нали искаме промяна, искаме най-накрая това общество, което се създаде в февруари месец за първи път, защото 15 години нямаше никакви протести, най-накрая създаде гражданско общество. Искаме да се върнем държавата. Защото без промените държавата остана на същото положение и пак е тези кръгове. Нека не се разделяме, призовавам всички да не се разделяме на леви и на десни и на каквито и да било. Ние сме граждани преди всичко, нека се върнем държавата. Но това трябва да стане, когато това правителство работи за известен период от време, за да изпълни тези искания. Защото нов изборен закон и всички другите промени не се правят за ден, два, пет. Кога трябва да работи според вас това правителство? Това лично те ще кажат, но аз лично смятам, че едни 2-3 месеца са напълно нормални, за да се свършат тези неща. Мисля, че повече не. И да преминем към едни следващи избори, ако трябва да съчетаем дори май месец за Европарламент и пак избори. Да, нека, но първото от това, което трябва да решим е каква система иска. В момента имаме уникалния шанс, ние, гражданското общество, гражданите, да кажем какво искаме. В момента имаме диалог с институциите.